Здравейте хора! Днешното видео ще бъде много по-различно от всичко до сега. Няма да съм облечен като банан, няма да бъда гаврен, а днес ще бъда поставен в обувките на един боец. Ще се храня като него, ще тренирам с него, ще се направя спаринг с него. Въпросът е дали ще оцелея, не знам, дали ще имам счупени ребра. Най-вероятно това е един боец, който може да ме убие само с един поглед, а именно шампионът по карате Кьокушин Никола Комаровски. Какво става, брат? Благодаря ти много, че прие моята покана за видео. Какво ще правим днес? Аз съм в пълно невидение. Така, днеска, понеже ти си много несериозен, аз тренирах сутринта. Да, смак. Почнах с 5 км бягане, след което удрях една гума с тежък чук, след което правих чувал. Така, разбира се, за темпо, за сила. Но сега първо ще хапне, време е да ядем. Нали знаеш, гладна мечка, хора не играе. Трябва да се хапни, бат, защото аз не съм закусвал. Не си закусвал, не си спал до обяд сигурно. Еми допреди малко, да. За да успееш в живота, добре. Важи. Айде, ще ти прося на спарингите. Добре. Така, за да успее един човек, един спортист, трябва да се храни правилно, трябва да тренира дисциплинирано. Сега трябва да отидем да хапнем, както казах, гладна мечка, хора не играй. Намислил съм да направим много страхотни сандвичи. Аз сте много готвя, брат. Не мога да вземем динък, че по-лесно. Няма как да стане тази работа. Аз трябва да смъквам килограми. Аз трябва да качвам. С 2 кг съм отгоре, не е нещо фатално, ама трябва малко да се огранича храната. Ще направим едни готини сандвичи с месцема, яйца, салатка, всичко като дюнер. Един полезен дюнер. Важно. Спечелиме. Ще хареса, така. Спечелиме. Аз ще ги направя, ти ще помагаш отстрани, ще съдействаш, ако не можеш да готвиш, не е нещо сложно, стават за 5-10 минути. Ще подавам солта. Гледал съм ги. Само мисля, че няма да има, но да. Добре, какво откажеш? Хайде да тръгваме. Гаскам ли да? Спали са поне? Брат, да ти кажа честно, не е много. Аз бях много притеснен, такова трепея, викам утре ще имам много бой и съм заспал в 5 часа. Мисъл... Виж сега, имах намерение да те бия много за дет закъсне, даже за дет не са появи на тренировката. Да. Добре, защото съм притеснен, за първи път няма да те тормозим толкова. Добре, ако на хората им харесва, ще отдадат лайка, ще се абонират, ще направим втора част, която ще ме биеш повече. Може и пък да се сбия с някой друг, ако имаш някакви предложения. Да, мога да го измислим, някой кикбоксер, че да ти пусна. Да сравним спортове. Може и с Емрах. Може и с Емрах, да. Аз се познавам Сянков, с Емрах не се познавам, може Сянков да те пусна. Сянков ама не на бокс. То си едно. Добре, ако ще играем бокс, ще играем 2 минути бокс, 2 минути ММА да кажем, Мари. Да, добре. Кикбокс. Бокс и кикбокс, защото... Важи. Не може да се бим само по правилата на единия, защото в случая той ще ма надви на бокс. Да. Еми, той къде те няма да надвия на кикбокс или да, да е смеска, прав си. Ще го измислим. Той Янков са навън на такива работи, принципи. Понеже гледам сега, модерно е сега, нали, да са... Да, модерно е такива. Да съдеха ми на бойбила през социалните мрежи, тъй че не знам, сега ли е момента да предизвикам някой или Сега май е момента, бе. Добре, ще го помисля и... Ще си помисля. Може накрая на видеото да предизвикам някой. Важи, да. Хора, ако не знаете, понеже ние сме випове, топ газари, спираше е тук. Така, първо сме се насочили към хляба, нали? И не го ли поминахме? Не, ето го. Няма как да направим сандвич без хляб, нали знаеш? Така е. Тортиля пит. Даже направо на тях се спряхме. Така, 6. Стабилни са. Ние в принцип ще изядем. Много ли си гладен? Средна работа, бе. Колко едеш ти? Аз ям... Много. Обаче, нали така, понеже съм 2 кг отгоре. Няма да едеш много. Трябва малко. Брат, има ли лави питки? Охо. Какви са те с лавите, бе? Брат, виж това са с цвекло. О, те са много хелти. Да, знам. Чак толкова с хелти не съм аз. Не си толкова с хелти. Да, избег ли искаш? Да видим сега, те са. Ще са намалени, гледай. Ето, нашите. Ние сме хора. За нас са ги намалили, за нас са ги намалили. Трябва да вземем някаква кошничка, ама нищо е. Сега, мръвката. Ето, бе. Тя начака, бе. Тъй. Сега, втората работа, разбира се, второто не е важно. Месец е... Какво месец е обаче да вземем? Какво обичаш? Свинско, пилешко? Брат, качи ли повече свинско? Ти го кажеш пилешко ще ядем. Аз ще кажа пилешко да ядем. Аз питам да просто... Пак така, днеска съм като тебе. Храня се като тебе, ям като тебе. Колко грама е? 650 грама? Нещо по-мъничко ни трябва. Стига, бе. За костичко е толкова много, бе. Никой ще едем. Така ще ги изядем тези неща. Добре, знаеш ко? Това е пилешко месо за готвене. Така, хем е нарязано, хем директно ще стане като на къщата. Месо за готвено от прясно пилешко без кост и кожа. Това е нашето. И аз го харесах. Още в началото си го харесах, ама викам гаранция за качество ESG. Световен лидер в контрола. Да, слагай. Така. Даже още мърда. Добре. Само да кажем, Lidl не е платена популяризация, не е наш спонсор. Но ако Lidl, ако искате да ми платите на мен и може и на него, по-скоро инстаграмите в описанието. Не е нужно да плащаме, нужно е да осигурите с доживотен запас от храна. Смятам, че е най-добре. Важи. Така, следващото. Яйца. Натам. Добре, че оператора, защото не мога да се оправим днес. Яйца. Той, Митко живее в Lidl, какво се прави? Той сега снима там отзад, ама всеки ден колко пъти идваш в Lidl? 3 пъти. 4 пъти. Трябват ни възможно най-малко яйца.
Защото Ето ги. пак... Те са био. Нищо О, топ. не, 650. Не. В тия видеа учим хората да пестят пари. Ама пък ще изглеждаме много бедните. Нека дай поне да изглеждаме А, богати. брат, тук са 6,50 за 6 яйца. Пък тук давам 4,50 за 10. Виж сега, по принцип вкъщи имам кокошки. Не в апартамента, Да. но вкъщи имам кокошки И там. аз имам кокошки. И И аз не я човек се дали да взема яйчица, ама викам, аре бе, колко ще ми е това? Ще дам 2-3 лева за 4-5 яйца, ама като гледаме 6 лева. 6 лева, брат. Нищо. Вземем днете си. Билото. Или всъщност има ли някакви по-малки? По-малки няма, ама то по-добре да вземеш повече, ама поне да са по-ефтини. Сеш се за детето. Не бе, това е по едно яйце. На сандвич. По едно яйцо. Така казвам. Освен ако не си много гладен, както как може да те направим на тебе на две. Не знам, брат. Нищо. Био яйца ли ще взема? Био яйца ще вземем. Био яйца от щастливи кокошки. Тъй на къде Така. сме се? Сега, салатка, която е в началото. Трябва да вземем айсберг. Айсберг. Да. Лели знае по-хора. Ще вземем айсберг. Няма смисъл да вземем от нея там където, Да, защото защото са къдали. Това е бъскът нарязана. това е буквално кътната. Да. Тъй. Брат, какво ти е предположението? Колко пари сме направили? Не знам. Не мога да ти кажа. В скъпи времена живеем и второ. Поне ни 20 лева също. 20 лева обаче, нали, ние сме взели сме продукти за повече от 2 сандвича. Да. Так, може да са 20 лева, примерно за нещо от сорта на 6 сандвича, защото са 6 яйца, Виж, ако- доста месеци. Ако е така, реално е добре, защото ако отидеш в някой мол и си вземеш 6 сандвича, ще дадеш 50 лева. Повече. Според мен, зависи къде. Но Да, най-вероятно повече. Да. Така. Взем ли един парфюм? Не, няма да вземем парфюм. Нямаме пари. Чантичките са за слабаци според мен. И касовите бележки винаги са фърля там. Просто пак Кой- нямаме пари, брат. Който си прибира касовата бележка Видя ли сметката 22 лева? Дали не съм много точен? Абе добър си, да, с 2 лева. Стабилно, Малко стабилно. избяга, ама. Let's go, Hapkings! Така, добре. Като цяло топ. Аз мисля, че ще успеем да хапнем, да е доста стабилно. Даже може утре пак да се видим да едем по един сандвич, да си избим парите поне. Да. Ако мога да се движа, нали? Ако не решиш да ме степиш. Мисля, ще успееш. Ако не, имаме по принципа инвалидна количка там в залата за такива, които ни издържат. Yes! Специално за мен е правим. Брат, тук сме вече. Да. Давай да почнем да го правим Дойдохме. такива хапване, защото съм много гайно. Ти ще го правиш, аз ти казвам, ще ти помагам там, ако трябва те попред да ти подам сочето нещо. Някъде Супер. тук. Добре, първата стъпка ще е да овкусим месото. Не успях да го отворя като хората, но да, трябва да се овкуси месото, защото не е овкусено, въобще няма да стане готино. Ще го направим на airfryer, без мазнинка. Ще е топ. Сега, пак казвам, Cooking with Rusty and Nico. не съм готвач, но смятам, че мога да се справя. Вижте, брат, аз поне не съм много добър с готвенето. Е, там искаш е ли? коша, може да го фърлиш. Почваме. Така, Сложи понеже малко аз не съм червен много пепер. добър с готвенето, искаш ли докато се овкусяваш, тук докато се готвиш, аз да задам някакви готини въпросчета, да разберат хората повече за теб. Не е нужда да го дичаш, брат. Влезе ми в носа. Много ми е интересно, брат, аз като разбрах, че сте видео, си подготвих няколко въпросчета. И ми е много интересно, брат, ти имаш ли си някакъв такъв, както футболист, някакъв ритуал преди състезание, нещо, което правиш, брат, или? Да, имам се всъщност и то е да си поема, да кажем, приготвям се за следващата среща и застанал съм, ще ме изкарват на татамито. Да. И си поемам, нали, затварям очи и си поемам няколко пъти дълбоко въздух. И това всъщност, нали, освен че нали, физически ти подобрява Да. нали, перформанса, извинявам се малко за тези Представянето. думи, да, представянето. Да. И всъщност, нали, вътрешно в главата си казвам някои неща, нали, ти можеш, знаеш защо си тук и така нататък, но, нали, дишането също е много важно, защото все едно си разтваряш дробовете и можеш и ги подготвяш да използват целия си капацитет, Да. който могат. Нали, защото ако до сега съм бил, нали, се дишам нормално и изведнъж почна да се бия и понеже при нас е 3 минути интензивен бой наистина, особено при мъже, нали, малко не са ти свикнали белите дробове, да кажем, Да. все едно. Тегаво изглежда, брат, аз съм гледал Докато- Кобра Кай едно сериалче, не знам да го знаеш. Нищо общо няма. Нали, нищо общо. Абсолютно. И аз съм нищо си говорил, даже оня ден си говорих с моя приятел, че той е тренирал карате, то не е кьокушин, негото реално не знам каква е разликата, че Оп. обясниш. Нали, дали е кьокушин или там някакви други видове карате, той е тренирал някакво друго, каза, че няма нищо общо с Кобра Кай сега. Да? Абсолютно няма нищо общо, да. Точно така е, защото това са такива холивудски представи за... Изгъзи се, а? Да, реално, не. Има нали, някои истини, но има и много видове карате. Традиционно Шин Кьокушин, Шотокан, Кьокушин. Добре, аз искам да те питам, имате ли си както там, примерно, примерно в улицата, на улицата, ако някой се заеде нещо, в смисъл ти би ли атакувал пръв или няма такова? В смисъл, дефенс он или сте само за защита ли го използвате или сте готови да атакувате с него? Теоретически, да, нали, каратето е само за защита и ни учат да не
да не сме агресори. В смисъл такъв, Да. нали, научавата на самозащита можеш да нали, знаеш движения, удари, блокове, които ще ти помогнат в някаква такава подобна Да, ситуация, да. която е опасна, нали, за тебе. Но то е до човека. В случая, нали, В случай, ти ги биеш. Не, в случая аз, нали, макар и да мога да се бия, никога не съм се бил на улицата. Но и никога не съм давал задна, в смисъл такъв. Имало хора, които ми се правят, нали, имал съм някакви взимания, давания с някой. Но не знам, аз нали, не давам назад. Казвам си, ако е моята вината, се извинявам. Ако отсреща продължават, ако отсреща продължават нали, да ми се правят неинтересни, аз също не давам задна, да. Нали, няма да. Добре, нали, да се пребера. Ще му кажа, слушай, извинихте се, не знам колко повече искаш. Мене и до сега не се е стигало някой да продължи нататък. Нали, Не са отворили финалната порта. Да, точно така. Добре, още един въпрос, което ми хрумна в момента. Виждам, че тук има оператора, сега ще покажа, тук има много, наистина, много копибрат. Всичко това твое ли е? Не, между другото интересен факт, това нищо от тези не е мое. Може би една-две. Ето тази. Junior, на която пише. Да. Бяла 2015. Може би тя е единствената моя. Всичките останали са на баща ми. Баща ти какво тренира? Баща ми не тренира нищо, а се занимава с моторен спорт, АТВ Ендуро. Сте цяла года шампиони, бе. Цяла года шампиони. Именно и за това... Брат си той е тренирал карате. Той тренира. Тренира още. Да, даже се бием заедно. Мисля, че е вкусено. Много яко. Я го пое. Със сигурност ще го пробвам. Добре, искам да те питам още нещо. Коя е най-голямата ти мотивация, брат? И като допълнителен въпрос, дали има момент, в който си казал, отказвам, се спирам, някакъв такъв момент? Не, няма такъв момент, в който да съм си казал, отказвам, се спирам. Пътя към успеха не е винаги само нагоре. Има някой път, нали, тръгваш рязко... Винаги има спада. Да, тръгваш рязко нагоре и изведнъж нещо се обърква, малко или много, дали ще върне по-надолу, откъдето си бил, или съвсем малко. Просто трябва да се научиш да ги игнорираш тези неща, защото е вкусено вече. Така, да се измия. Заповядай. Най-голямата ти мотивация? Най-голямата ми мотивация е всъщност това, нали, да покажа не само на хората, и на себе си, че съм способен на всичко. В смисъл, че съм готов че не съм... Да покажа на хората, че не се отказвам, нали, да видят силен човек в мен. Това ми е мотивацията, да не разочаровам близките до мен. В случая родителите ми, хората до мен, хората, които обичам и така нататък. Така. Овкусихме месото. Сега трябва да изпържим 2 яйца, да стоплим питките и през това време месото ще се готви, понеже е овкусено с къри, черен пипер и подправка за кайма, не знам намериха. Подправка за кайма, нямаме кайма, брат, Нищо. Казвам ти, ще стане вкусно, довери ми се. Дано никой професионален готвач да ни гледа. Слагаме това нещо в ерфрайера. Тук нещо е цапано. Слагаме го това нещо в ерфрайера, за да избегнем после чистенето, нали, на самия ерфрайер. Тарикат човека. Се цапа, да. Чисти, че имам трябва. Не аз, майка ми е умния човек в кухнята. Майка ти е тарикат човек. Така, сега ще го включим да загрява. Да, би било хубаво. Чакай, да се кажа, че съм ти помогнал с нещо. Давай. И разбира се, най-трудната задача на мен е... Оп! Светна, значи съм включил правилно. Така, сега това е на макс градуси, това означава, ще го пуснем на 25 минутки. 5 минутки да загрее, 20 минути да се сготви месото. Съгласен съм, одобрявам. Затваряме, даже по-малко от 5 минутки, те се сгрят бързо. Така. Почваме се и часата. Добре, ние знаеш какво? Ние реално не казахме на хората ти какви постижения имаш точно. Я кажи, какво си постигнал, как се занимаваш, от колко време се занимаваш? Докато загрява ерфрайера, може да се преместим в другата стая. Това е моята стая. Не е кой знае какво. Не бе. Да, тук съм живял като малък. Но да, тук са ми всичките трофеи, всичките медали, всичките купи. И оператора събори едната от тях. Нищо. Малко ще ги оправим. Така. Тук имам и още даже, които не се събират, но няма какво да се направи. Да. Много е, добре, няма да. Най-големите ми постижения са, по-скоро най-голямото ми постижение е европейски шампион при юноши през 2022 година, 11 юни във Варна. Станах европейски шампион при юноши. Нали, сега, макар и да е при юноши, за мен това ми е най-голямото постижение, защото е първата ми международна победа, която съм нямал до сега такава. Нали, дебютирах, да кажем, на международно състезание при юноши и станах европейски шампион. Следващото, което съм си го наредил по важност, е първо място на Балканското първенство при мъже.
в Турция. помъжи, Да, също така от това състезание спечелих и... Не съм сигурен дали беше от това състезание, но спечелих най-техничен състезател. Ето я купата. Да, не е от едно и също състезание, но да, това е най-техничен състезател. Не мисля, че я заслужавах, ако трябва да съм честен. Брат ми все пак е по-техничен, както той спомена. Да, и брат ми се занимава. Брат ми се занимава с карате. А реално, кой от вас има повече... Ето го брат ми. Ето на мен. Кой от вас има повече купи и постижения? Неговите са в неговата стая, ама сега няма да ходим да показваме неговите, да. Да. Мисля, че по трофей, мисля, че аз имам повече. Да. Но И ти си по-малък с 2 години, между другото. Нали така? 2 години и половина. 2 години и половина. Но да, той тренира малко преди мене, нали, макар че една година... А ти реално от него ли се мотивира да почнеш? Не. Не си? Не съм се мотивирал от него. Нашите, да видим какво става в кухнята, нашите реално, родителите ми, понеже бяхме много енергични деца като малки, постоянно се биехме с брат ми вкъщи. С брат ви? Да, брат ви. с брат ми се бихме много често. И баща ми прецени, че трябва да имаме някъде къде да избим тази енергия и... Много правилен начин, между другото. Да, записана на карате. Като начало не исках. Даже, нали, не. Всъщност, нали, като малък исках, но нали, мина един период, в който си викам, не ми се ходи, играй ми се на площадката, защо трябва да ходя на карате, нали, то беше нещо от сорта на 7 часа, почваха тренировки. 7 вечерта? Да, и не ми се ходи на карате. И аз излезе сме навънка с приятелчета тук на площадката. Ама е станало интересно, клиентствата напечена и трябва да ходя на карате в това. По едно време ти писа, обаче тогава съжалявах, в момента много съм щастлив и много се радвам, че макар и от желанията ми, нашите родители не спряха да натискат. И в момента наистина съм щастлив за това, което направиха. Ти малко или много си изградил по този начин като човек? Да, защото каратето не е само както го изкара по филмите, нали, и така нататък. То те изгражда като човек, нали, изгражда ти основи на живота и си следваш един, нали, стереотип, в който си много смирен, много дисциплиниран, сериозен и също така може да се биеш. Което е бонуса на това, което ти дава каратето, да. Хаштаг бонус. Мисля, че загря. Трябва да си... Не трябваше да го правя това. Нищо, няма проблем. Загря. Така. Сега е момент да го сложим. Какво става, брат, че стане ли или ще има гремежи? Мисля, че ще стане много добре. Ето сега слагаме месото да се готви. Лека по лека. Няма да го използваме всичко, защото е прекалено много. Добре, иначе като спортист разбрахме, че си бил много добър спортист, а като ученик как си бил? Ние сме били в едно училище, аз нали засичали сме се по коридорите, обаче никога не сме изали в една компания, не знам как си бил в училище. В училище не бях отличен ученик, но всъщност бях, да кажем, средна работа. Четвърка. Но четворки, петици, че и шестици изкарвах, нали? Зависи по какъв предмет. По физическо, сигурно. По физическо, даже 7. Но, нали, за последните ми 2 години, които бях специализирал компютърна техника и технологии, се справях добре по специалните предмети. И като цяло като цяло успеха ми накрая беше 5 по български и нали, като цяло, без да съм учил грам за матурите, поне нали, просто ми се отдава да съм... Нали... Да си умен? Не, това не мисля, че бих го нарекал да си умен. Нали? Това, че си добър в училище, не те прави умен. Умен те прави да можеш да вземаш решения в ситуации, които малко хора ще успеят. Нали? Примерно ще стане някаква спешна ситуация, нещо ще се случи, някой ще се блъсне пред тебе, трябва да можеш да реагираш, трябва да вземеш бързо решение. Както са казали хората, отличници в училище не винаги са отличници в живота. Точно така. Казах ли? Добре, между другото, един от най-големите флексове, няма по-големи флексове, едно от най-големите постижения в моя живот е, че един път имахме общ час по физическо и нашия клас успя да бие техния по футбол. Това е най-голямото. Те имаха няколко футболисти. Важното е, че бихме, нали? Бихме. Не, между другото, нашия клас наистина беше по-като с футболисти, по-така, а ваши имаш много хора, които наистина занимават с бойни спорта, защото освен тебе и други момчета занимаваха с бойни спорта. Да, нашия клас беше, да кажем, по-физически силния. Най-физически силния от целия випуск. То аз мисля, че като цяло, освен нали, вашия клас като най-спортен, после да кажем ние малко, другите класове не бяха много спортни. Не, другите си бяха баш нормални хора. Да, нормални момчета. Добре, продължаваме изготвянето и се връщаме след малко. Така, месото е готово, яйцата са готови, решихме да ги направим бъркани, за да може да ги използваме всичките яйца. Салатка. След много работа и от моя страна, много помощ. Разбира се, да. Сега, първо разрязваме питката, да може да стане така лекичко. Сега, в първия джоб ще сложим месцето. Малко така. Не всъщност... Да, ще го сложим в първия джоб. Не всъщност...
Ще го сложим тук в третия. В третия джоб. Да. Килограмите ми ще продължават да се качват, няма ти да ги смъкваш после за европейското. Прав си. Кога ти е европейското? Я разкажи малко за тези състезания. Европейското ми е на 24-25 май. След няколко седмици. Някъде ще се излъчва, бе? Ще се излъчва, да, на живо. Ще има YouTube Live. Така че ще може да Значи пуснем следете моят инстаграм и неговия инстаграм. В момента излизат на екраните. Ви също е долу в описанието. Следете, защото ще качим 100 гад на неговото състезание. Къде може да го гледате, да го подкрепим все пак. Точно така, да. Дори не само мен, а българския отбор, защото там ще сме национален отбор. И ще е хубаво България да подкрепи българите си съответно. Така е. Както подкрепят във футбола, както подкрепят волейбол и така нататък. А междувременно 70% от вас, които гледате моите видеа, не сте абонирани, активизирайте се, натиснете бутона за абониране, натиснете камбанката, коментирайте, споделете с приятели. Ако нямате приятели, споделете с госпожата по математика. Дайте да направим това видео да гръмне колкото се може повече. И да. И през след малко ще го набия. И след малко ще ме наби. Така че абонирайте се, за да гледате още такива готини видеа. Така, на другите две джобчета слагам и салатка. Така. Сега. Малко Важното е сосчето. Трябва да го надупчиш, бе, брат. Да го надупча ли? Не бе, то си е направено. Едно време, аз като бях малък, тази да се дупча точното зеличка. Или просто аз съм бил тъп и не съм бил отлепил. Мене ги облизваш? Това е. Показваш как се използва език, Да. Така, затваряме. Какво сега? Малко по-личен така въпрос. Много момичета лепят ли са покрай спорта, бе? Ти си така физически добре изглеждаш, красиво момче си. Не бих казал. Не би казал, не са лепят момичета. Не е като да нямат интерес, но... Но ти реш. Да, аз имам приятелка. Не обръщам интерес. Поздрави на приятелката Нико. Не обръщам внимание на други момичета. Така трябва. Между другото, не знам ли знаеш, аз съм в 5 годишна връзка, бе. 5 години? Аз съм 5 годишна връзка, така че ти пожелавам ти да надогоните, даже и да наминете, брат. Финалният резултат, смятам, че изглежда страхотно. Шеф Ангелов, какво беше? Шеф Ангелов паси деде. Това е за теб. Няма да останеш гладен тая вечер. Вечер. Той е обед. Ба, той е 1 часа предполагам това вечер. Добре, хапнах. Много стабилно, брат. Даже се чуя да не идвам всеки ден тук да ми готвиш, брат. Всеки ден? Виж сега, при едно условие, ако идваш да цъкаш спаринги с мен всеки ден. Ще си помисля. Казвай сега, какво правим? Отиваме ли вече за този спаринг да потренираме или? Виж сега, не дай да бърза, защото хубаво хапна, беше ти вкусно, ама накрая някой трябва да ги измиете с чиники. Аз съм човека. Или оператора. Ти. Защото, нали, искаш да помагаш, давам ти възможността да си помощ. Добре, бе, тай ще ги измия аз. Аз съм си студент, чиники си мия, няма проблем. В началото на видеото казах, че днес няма да бъда гаврен, но ето, че не сме стигнали до спаринга и вече се чувствам изгавен, но... Попаем се, хапнах си, трябва да се измиете чиниите някак. Измих чиниите. Време за тренировка, брат. Късно ли е вече да се откаже или? Не, вече няма връщане назад, обаче ти стои яки, не знам... Да отида се привлека? Къде си? Трябва да се привлече за тренировка някак. Къде си панталонче, седят? Да. Добре, ще се метим до нас да се привлека и се виждаме в залата. Залата, точно те. Хайде. Вече сме пред залата. Както виждате, тук се случват всичките магии. Тук ще науча на карате и после... Ще ме набиеш. Да, ще набия. Така, предупреждавам те, като влизаме в залата, има един постер на основателя Сусай Масута Цуяма, към който трябва да се поклоним. Влизаш, първо на него, после се завърташ към самото доджо да поздравиш, вече влизаш, събуваме се, подготвяме се и започваме. Действаме го. Давай. Добре, малко в кръста трябва да... Той ще ме боли за ти не му... Да, трябва да ми го правиш. Да, точно ти. Така. Сега, време да се оправим. Така, готови сме, облечени сме, какво мислиш? Как изглеждам? Си много готин, брат, аз не съм чак толкова готин, ама нищо, аз записвам тази тук да привлечеш малко от женската аудитория. Добре, така сме тук. Ще говорим за карате, стига вече с тези готвения, с тези ядения. Да, малко така, по същество, не? Виждаш ли колона? Виждам. Аз съм първо кю. Това в случая е второ кю, но чакам да ми пристигне първото кю от Япония. Това означава, че съм един клан преди черния. Така. Много си тега. Другото, което е, аз съм по-старши. В карате кьокушин има иерархия, което означава, че аз като съм по-старши, нужно е, даже не е нужно, а ти си длъжен да се отнасяш уважително към мене. Добре. В случая, ако ти кажа измети, ще трябва да кажеш да отидеш, да изметеш. Добре. Нали, аз няма да ти кажа музде, но ако ти кажа подскачай, наказан с 20 подскока, не така. Ако ти кажа
наказан си подскачай и трябва да направиш примерно 20 подскока. И ще кажеш ус, отиваш, правиш въгъл. Ти в момента си начинаеш. Аз съм старши, аз съм реално твой сенпай. Тези неща малко ще се смеля над тебе, няма нужда да ми викаш сенпай. Но е задължително при всяка моя команда и при всяко мое обяснение да кажеш ус. Ус означава да, разбрах, съгласие и смиреност, нали? Уважение към по-старшия и така нататък. Добре, първа стъпка трябва да загреем. Да, давай. Заради това Как ще направим една кьокушинкайска загрявка. Серец! Серец значи стройте са. В случая ти си само един, така че да станеш пред мен. Точно така. Шизентай. Трябва да знаеш така, точно. Сега. Шоме... Завъртаме се. Шоме ни рей. Ус. От тогава ни рей. Един срещу друг. Ус. Шоме ни рей значи да се поклониш напред към Сосай, основателя. Как се казва основателя? Сосай. Не. Сосай на японски значи основател. Уяма ли? Сосай на японски означава основател. Значи Уяма. Да. Сосай Масутацу Ояма. 10-ти дан. Той е основателя на карате кьокушин. Ръцете на кръста, загряваме пръстите. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, куджо. Десния крак. Забравяш да казваш ус. Ус! Не, без ръцете. В случая само казваш ус. Ус! Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, куджо. Колянто, миги. Миги значи дясно. Ични, сан, ши, го. Хантай, наляво. Ични, сан, ши, го. Сайо. Значи така. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, куджо. Майо, широ, напред-назад. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, куджо. Чисоко на пръсти. Кагато. На пети. Разтърси. Хидари. Левия крак. Ус! Миги. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Хантай. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Сайо. Така. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, ку, джу. Майо, широ. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Чисоко. Кагато. Разтърси. Хидари. Женски шпагат. Това означава женски шпагат с левия крак напред. Колкото можеш. Не, ти се обърни към мен в случая. Така. Да. О, брат. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Миги. Десния крак. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Шомен, напред. Мъжки шпагат. О, Право ли си? как ще съм правил, брат? В каратето е много важна гъвкавостта. Ти му обина. Давай. Това е само загрявката. Охо, много. Ични, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Сядай назад. Без да сгъваш краката. Трябва да се опънати. Сега мини така напред, избутай се, лекичко. Ама не, краката ти трябва да не мърдат, смисъл е така. Таза ти да влезе О, напред. не мога, брат, нещо. Добре. Сега миги и хидари. Миги и хидари. Дай. Ни. Сан. Ши. Го. Рок. Шич. Хач. Кю. Джу. Към миги крак. Ус. Ус! Ни. Сан. Ши. Го. Рок. Шич. Хач. Кю. Джу. Наведи и задръж. Яме хидари крак. Давай към левия крак. Давай. Ни, сан, ши, го, рок, шич, хач, кю, джу. Какъв този талисман тук? Което е обръснал така? Това видео от Санджела, който не е гледал да види как Анджела ме изгаври и се наложи да се направя кола маска, миналото видео ще ви излезе точно в този момент на екраните. И не забравяйте, ако не сте се абонирали точно в този момент да се абонирате за много години щастие и късмет. Джупон, кейте! И трябва да извикаш след мене, като кажа кейте. Джупон, кейте! Кейде! Не, трябва да кажеш хей! Хей! И почваме. Хей! Викаш. Хей! Ни! Хей! Сан! Хей! Чи! Хей! Го! Хей! Рок! Хей! Шич! Хей! Хач! Хей! Кю! Хей! Джо! Хей! Яме наоре. Сега прибираме стойката последния начин. Ръцете идват като хикс над врата. След това прибираме. Виж, искам да видиш как прибирам пет. Нали, този крак, който е бил сгънат нататък, го обръщаш нормално да ти. Да. Прибираш. Обаче трябва да стане като пясък, виж. По-скоро като, нали, самата стойка се заема така и се прибира така. Виж както си така, ето така. Цак.
Разбрали? Да. Добре. Сега, това беше основата, без която не може да се започне тренировка. Всяка тренировка започва с кихон гейко. Кихон гейко на японски означава основни техники. Така, сега няма да минем през всичките основни техники. Основата, ти я показах, сейкен чудан цуки. Цуки означава удар. Точно така. Обаче, когато се бием, не се бием така. Да, това е ясно. Нали? Да. Когато се бием, се биеш нормално. Да. Но в случая, когато се прави кихон гейко, за да се изчиства техника, се прави последния начин. Сега ще направим един туториал. Преди да започнем спаринга, няма как да те сложим директно да се биеш с мечките, да влезеш в клетката на мечките. Трябва да започнеш първо от насекомите. Пеперутки, гъсеници. Така. С оператора ли са бе? Не. Така. Първото, което ще направим е да те научим да удряш и да риташ. В комите стил. Не в кихон гейко. Да, в комите. В комите. Да. Точно така. Сега. Комите но камае се нарича стойката, която ползваме, когато се бием, нали, или когато правим спаринг. Ето я. Краката забравяш ли ги? С кой крак ти е най-удобно? С десни? С десни да си напред. Да. Що? Когато застанеш, с кой крак риташ? С десни? И ти е удобно да си с десния крак напред. Да. Така ли? Добре, значи това означава, знаеш какво означава? Ти си обратен гард. Много яко. Което е готино, да, и е досадно за тези, които са с нормален гард. В случая за мен ще се досаден. Аз съм много тегав. Да, ще се досаден, обаче просто мога тук да те ритам. И така ли, ще покажа после. Да. Важно е, специално в карате кьокушин, правилата на боя са. Нямаш право да удряш с ръце в главата. Това е абсолютно забранено. Добре. Бием се само в тялото. Само тук? Да. От врата до корема. Okay. Без особените също. Нито ритник, нито юмрук, нито лакти в лицето. Лакът може да удариш в тялото. Да. Това е само при мъже или юноши 16-17. Така. Другото, което е много важно, има точки. Точка се прави последния начин. Мога да ти направя точка, ако те ударя в главата. С ритник обаче. Примерно да те ритна от тук така или от тук така. И много е важно, когато те ритна, да те маркирам. Това се нарича заншин. Да. Разбра ли? Да. Ус. Ус! Точно така. Не забравяй да кажеш ус, това е много важно. Да. Навсякъде на състезанията винаги се казва ус към съдята, към противника, към хората, към който иде. Като всички. Така, да. Точка се прави, ако ритниш отсрещния в главата. Показах ти пример, дали било с коляно, дали ще е с завърташ ритник, дали ще е с маваши, дали ще е с учи какато. Никакво значение няма. Да. Така, другия вид точка, който може да направиш е ако те съборя. Но нямам право да те хвана и да те хвърля на земята. Нямам право въобще да те хващам тук по ръцете, по кимоното или... Това е абсолютно забранено. Мога да те бутна, примерно. Това е позволено, ама не да правя така. Буташ, удряш. Да, ясно. Това е другото, което е позволено. Така, втория вид точка е ако те подсека. В случая ти ми пускаш ритник в крака. Виждаш ли? И от тук просто те събарям, маркирам те и ти правя точка. Нямам право да те хвана по кимоното, но имам право да ти задържа крака за много кратко време. Да. Има друг лайфхак, който... Подай сега крака. Риташ ме прямо в стомаха. Ето по този начин, ако те дръжам... Стой! Стой! Ако те дръжам по този начин, е напълно позволено да те дръжам колкото си искам. Защото няма захват. Все само съм те заклещил крака и той си стои там. Аз не съм те хвана така. В случай, ако те дръжам така, това ще е нарушение. Да. Заради това, ако те хвана по този начин, трябва веднага да те съборя. Ясно. Защото нямам време да те задържам те 5 секунди, 10 секунди. Много правила има обаче. Да, това са много важни правила, които ще ги направим после в спаринга. Ще ги, как му се казва? Ще ги упражним. Ще ги упражним, точно така. Щеш да го събаряш. Всичко останало е позволено. Коляно в главата мога да ти ударя. Мога да ти ударя маваши в главата. Всичко. Останало. Само да не са ръце. Сега е време да ти покажа как да удряш. Как да приложиш тези правила най-накрая. Да. Сега ти го обясних теоретично, сега трябва да ги направим действаме. Физически. Действаме. Помниш сейкен чудан цуки. Това са ударите. Чакай. Заставай в гард. Цък. Застани в гард. Комите, дачи.
Така, това ли ти е стойката? Важно е ръцете да ти пазят главата хубаво и лактите да ти пазят ребрата. Когато тръгна да ударям в ребрата, да можеш да се пребереш лакътя и да не ти изкарам въздуха в черния дроб или оттатък. Разбра ли? Да. Това е също много важно. Сега много тренировки, което ми кажеш за една тренировка. Ще започнем, понеже да не ме удариш и да съборим микрофона, ще взема ето тази лапа. И ще я дръжам. Сега ти на нея трябва да упражниш ударите, които ти показах. Така ли? Да, обаче, пак ти казвам, когато се биеш, не го правиш по този начин. Значи няма да ги правя така. Да. Заставаш, удряш ляв, десен. Ой и гяко. Ой означава предна ръка, в зависимост кой ти е преден крак. В случая на тебе ой ти е тази, защото ти е десния крак напред. Да. Гяко е задната ръка. Да. Както и това ми е ой крак, ой, това е гяко. Геко. Ако ги сменя, този става ой, този става гяко. Разбираш ли? Да. В случая ще правиш ой гяко, чудан цуки. Ой, гяко. Чудан цуки. Ой, гяко, чудан цуки. Добре, давай. Чай се. Добре, добре. Добре. Абе, пак. Иди да си мислиш толкова главата. Аз съм Виж, доста неподготвен за това тялото ти трябва да е напред. Ой, яко. Ама не да правиш. Тъй. Трябва да гледаш напред. Целта ти е само единствено напред. В случая аз съм твоята цел. Ти искаш да ме удариш. Като ме удариш няма да направиш. Прав си, да. Или Много е забавнякско, да. заставаш, фокусираш се само върху това отсреща. И просто удряш. В случая, ако сме на улицата, ще се ударя в лицето. Да. Но когато играем спаринг и се бием в залата, и се бием по правилата на Кьокушин, трябва да е само в тялото. Да. Я да видим сега. Добре. Не я дръж там горе, ръката. Малко по-ниско. Добре. Добре. Окей. Приемливо е. Като за първи път. Хареса ми. Наистина. Да, получават се. Получават се. Имаш върху какво да работиш. Сега е време на Едици. Маваши Гери Гедан. Мала ще ги гледам. Да. Или така наречения лоу кик. Окей. Знаеш какво е лоу кик? Добре. Само не риташ топка, Аз съм а важното е... по футбола. Ти си по футболя. Да. Добре. Важното е да се рита с ето тази част. Ясно. С пищяла. Или така наречения шин. Както повече го наричат на английски. Това е по-силно, защото виж, ако те плясна тъй, Да, не е кой знае колко по-силно. Обаче ако те ударя тъй... Оф. Тегаво е, да. А? Ох. Да. Да. Добре. Добре, как Сега, се служи. посиняват се, вече? Служи да ти покажа. Това е с много тренировки, много каляване. Да. Ето ти един жив пример на правилен ритник. Това е лекичко. Заболя ли? Не. Добре. Сега? Не. Добре. Това е хубаво. Това беше 10%. На колко да дигнем? 40%. Тук вече почвам да отлитам лека по лека. Да, държи така отстрани. Пак ти казвам, важното е, когато риташ, да вдигнеш коляното. И след като дигнеш коляното, да завъртиш с долния крак. Ето тук. Бам. Ясно. Завърташ с долния крак и вкарваш и тялото в ритника. Ясно, да. А не да станете. Пак може, нали? Даже съм забелязал повечето ММА, които тренират, нали, техния лоу-кик влиза така отдолу. Но по-силно е, когато нацелиш малко те и по-нагоре в бедрото и го засилиш отгоре. Така е една идея по-силно. Дръж сега. Дръж. 60%. 60 да пак. С Кой си тебе беше? да пробвам? Не, давай. Чай се. Добре. Дай да пробваме долу. Другия крак. Ръцете горе, Чай се. прибери ги. Те? Да. Давай. Чай се, тази Охо. за ръце. Не, много си настрани. Прекалено си настрани. Много ми е сложил с левата. С левия. Трябва да се научиш и двата крака, но добре, айде за начало ще тренираме само другия. Давай. Добре. Всъщност, добре риташ. Окей, дай пак. Това е лоу кик. Окей. Айде сега да го изместим мидъл кик, така наречения Маваши Гери чудън. Мидъл кик. Давай. Трябва да ме удариш. Оп, страхотно. Дай пак. Добре. Сега още не съм почнал да те бия, не знам що пара.
Не ми съби сега Това е точно любимия да момент. Давай. Точно така. Виж, важното е, аз те предупредих за чорапите. Аз пак че си са мах да хвърляш. мръсите обаче. Да. Май. Виж, поне си забелязваш грешката. Еми, да. Това е абсолютно същия ритник, само че го риташ по-нависоко. Да, Няма да. никаква друга философия или различен начин на ритане. Хубаво е просто, когато ти е заден, нали, да имаш засилка, защото сега като е преден, трябва да... Няма как... Нали, влиза самия удар, но Да. няма достатъчната сила. Друго е, виж, друго е, показвам ти върху тебе. Да те ритна така, Да. и друго е да те ритна от тук, тъй, да се засиля и Дали да направо, погледам. направо ще щупя ребрата, черен дроб, всичко ще замени. Обаче ако е Пас. така, пак може да те заболи, но това е по-скоро за точка, нали? Да. Да го изненадаш. Пак може да стане бърз и ефективен ритник. Горе, долу, jedan. Разбираш ли? Да. Обаче, това е ако искаш те по-бързо да играеш. Ако искаш сила, насилваш отдолу и всичко става. Валя. Както и като риташ футболната топка, нали? Къде Имаш по- футболна къде топка, попадне? ти не я риташ тъй, нали? Риташ я Ако с финес. от тук тъй, пат! С финес. И вкараш гола, така. Нали знаеш по пътя към трофея? Стилянка, знам, че гледаш, брат. Ти момче в следващия епизод. Веднага. Така. Научи се да риташ, научи се да удряш. Сега ще е време да играем спаринг. Съгласен ли? Мама ми звъни, май съм да. Давай! Правим го, правим го. Научихме те на основите, знаеш правилата, Долу е, да? знаеш кой е този човек, Да, основателя. основателя, който се казва. Ояма. Точно така, това му е последното име. Точно така. Добре, Масоваши, добре се справяш. Масовацо, Ояма. Така, вече сме екипирани, задължително безопасността на първо място. На коленки, Безопасността на високо. протектори на краката. Микрофонът тук ли бе? Микрофона му е тук, моят също е тук. Сега, ще направим спаринг 3 минути. Искам да приложиш всичко, на което те научих, макар и да беше за накратко. Окей? От тогава, Рей! Камайте! Хаджиме! Добре. Ето. Ей! Това е първата точка. 1-0 за мен. Играй се до 2 точки. Ако ти направя втора точка, е печеля. Кобра Но... каза до 3. Кой ти каза до 3? Кобра къде? Това не е кобра край, това е истинския живот. Не дей, ползвай си малко ръцете, само да не ми удариш микрофона. Добре. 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 Добре, супер. Не мога да фащам. Не, нямаш право да хващаш, можеш да удряш. Да. Ама сам. Удряй. Добре. Удряй пак. Дай с ръце. Силно, силно. Силно. Аз ще се бия на европейско. Аз ще се бия на европейско, давай. Добре. Добре, се справя за сега. Давай, давай. Добре, супер си. Голямо стомаха. Добре ли влезе? Давай. Браво. Това беше леко. Добре. Ей! 2-0. Дай малко стана. Добре ли си? Нема ли бе? Не. Играем без точки тук. А те? Ставай. Ставай малко стана. Колко стана? Свърши ли? Свърши. От тогава не рей.
Поздравяваме се, годай. Ако шо, точно. Браво. За мен беше чест. Как се чувстваш след спаринга? Чакай, не махай каската, Андрей. Да ти кажа, Усети ли някой удар? усетя ги повечето. Тегало се беше на всички, които сте тук. И гледайте. Може да ви изглежда много лесно, обаче пиче европейски шампион. Да, игра може би на 15%, обаче тегало се беше. Провали се, май. Нещо боли ли? Май за сега не, ще видим утре как съм, ще зъдна да ти кажа. Добре. Какво ще кажеш, като за първи път толкова си? Аз мисля, че като за първи път добре се справих. Имаш силни удари, ама малко ти бяга защитата. Това е абсолютно нормално, все пак тренираш за първи път, няма как. Така от 40 минути, така че нормално. Разбира се. Сега ще правим ли челенджи? Какви челенджи? Подготвил съм ти някои неща, които и ти самия не знаеш, тъй че... Давай, ще правим, давай. Добре. Виждаш тази жилетка, нали? Да. Виждаш тази ръка, нали? Да. Ще отидеш там до стената и ще видим колко удара ще можеш да издържиш. Да видим пред зрителите. Айде, давай. Айде да видим. Тука вече ще тестваш самия себе си. С ръкавици или без ръкавици искаш да съм? Има ли значение? По принцип не е кой знае колко, защото не те удрям в тялото, удрям те в жилетката, дали с ръкавиците или без. Значи... Силата ще е най-съща. Тук моля да сме нас, ме. Да, разбира се. Ако искаш после, може и ти да ме удариш, ама... Пишете в коментарите хаштаг късмет за ръсти. Кажи ми, ритник ли искаш да е или с ръка? С кой си по-слаб? С всичко съм силен. Ето отговор чака. Сега къде искам? Дай. С ръка ли искаш? Да. Мисля. Давай! Издишай. Да усилвам ли? Колко станаха до тук, не ги броя. Издишаш ли? Добре. Не съм те ударил силно един път. Дай един път с цяла сила. Иде бяга. Ей, добре си е, Роско, това е машина. Това е може би единственият ютубър, който е поемал толкова бой. Между другото. Не Даже съм ги брал, през жилетката. ще има някакъв бояч, който сигурно ги е брал. Ето го. Той поне не е като е мрак. Не го е страх да го ударя, да излезе да се би. Браво, държи се на думата. Ох! Хора, това беше от нашето видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако искате още видеа с Нико, коментирайте, споделете видеото с приятели, абонирайте се и ще видим следващия път.